И коса хора, аз съм Брагон ТВ и ние ще играем Майнкрафт с DMPG. Реших малко да поиграя и тогава ще пусна играта. Та аз малко си копаех и затова пуснах първо играта. Та исках да събирам кол, ето там има. Сега ще я го събера. Сега да взема камъка. Ето тук има пак кол. Нека да го вземем. Тук вече няма нищо. Сега ще дадем тук отгоре. Та хора, може да очаквате и влогове да правя. Защото си купих нова спортна камера и очаквайте от мен влог след 2-3 дена. Сега така. Чакаме да се чупи кирката. Ето така. Взимаме и другата. Новата и почваме. А тук има бая такова. Според мен. Веднага вдигнахме 8 левела. Ого, това е безкрайен кол. Вече няма. О, има. Още 4 кола имаме. Ого. Има и това беше всички кол. Ще мога ли да скоча? Ще пробваме. Можахме. О, риба. А, не помислих се, че има риба. То паяк е паднал във водата. Сега да тичаме към къщата. Докато има крави и прасета, да ги събера и да стоя като ферма. Аз нали съм ви обещал. Дано е пораснало. Хора, може този епизод да нямаме ферма, защото нямам кости на прах. И затова сега нека тогава да отбираме. А, той така може. Аз забравих. Айде, идвай. Сега, опа. Като за първоначална градина ще е малка. Няма чак толкова голяма.
нито пък и малко средна, да кажем. Сега ще събира малко дърт. Охо, аз имам много. И правя го на две купчета, за да може да прискочи. Сега пускаме магнита и краят идват веднагически. А сега... Бързо! Хвана се в капана. Стига, ще ти я вземам. Те по принцип май сега трябва да от тази страна моя. What the fuck? What the hell? Избяга. Ах, ти краво. Защо сега ме набута така? Хора, да изкарал сме. Но чувам. Опа, паяка идва. Така. Правя. Вот. Сега дърт. Не дърт. Така. Слагаме. Така. Първо сторя една пържола и ще сложа и броня. Не броня. Рано да ми се пече. Та хора, мисля това да е за епизода. Надявам се да ви е харесал, колкото да се стараех. И това беше всичко от мен. Опа, изчакайте за един момент. Краво, ако си тука, ела сега, докато не съм те убил. Абе, тъпа крава, къде си? Извинете, че викам тъпа. Добре, няма е. И да, това ви всичко с мен. И до други срещи и бай-бай. Чао.